Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала и не сте се абонирали, може да го направите, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, за хората, които все още не са се записали за раздаването в Инстаграма, имате точно 24 часа да се запишете, така че ако не сте го направили, отивайте веднага. Линк към профила ми може да откриете долу в описанието или просто да видите на снимката как се пиша и да отидете и да се запишете на последния пост. А сега да започваме, да се надяваме, че няма да има някакви извънземни професионалисти срещу нас. Защото знаете колко от добрите строители обичат да играят на обикновения гейм мод. И да ни засипват кепи. Ръкавица. Айде да направим ресторант хепи. Не, искаш и кола да направим. Кола хепи? Не кола просто. О, не, палмо дърво не гласувах за кола, съжалявам. Айде да направим формула. Айде да направим различни коли. Добре. Аз започвам формула. Айде, нали? Аз исках. Аз не замога. Айде, давай две формули да. Ама няма сиво, то няма цветове. Аз какво да направя? Това също ми го дава. О, и това. Само моля те дай ми материал за гумите, че не мога да намеря от никъде. Опала, чакай сега. Чудя се... Дали желязо да използвам? Не, с желязо ще стане много грозно. Как беше онзи материал, бе, човек? Iron chain ето го, iron bars. Само че... Чудя се как да го направя това чудо. Ей, тук отдолу ще бъде. Не, по-добра идея. Монстър е. От малко. Малко се концентрирах, така да ми повярва човек. Така. И сега, тук ще излезе това за едната гума. Защото ще стане малко по-голяма. И ето тук за другата гума да речем. Ето на това ниво. Ами да го сложим. Сами трябва черно. Опа, не така. А дали не стана много голяма гумата пък? Чакайте. Ето така. То няма да има център, но няма значение. Така. Се, могат да дадат черно. Ех, най-накрая черно. Ама ти си с вълна, ома, да. Гри съхни. Човек да не повярва, нали? Тук ще го съедини ето по този начин. Тук ще започна да разширявам формулата. Опаля. Не прекалявай. Добре. Опаля. 4 минути нямаме кой знае колко време. Трябва да побързаме. Така. Може и накрая ти да ми помогнеш. Тук се сипах нещо. Така. Това вътре не трябва да го има. Все пак ще му направя под, за да има къде да сяда. Опаля. Ето така. Тук ще добавя седалка. Която ще бъде кварцова. Ще му добавя едно и такова. Чакай, един банер, който ще представлява това отзад. Ето така. О-хо-хо-хо! Това май трябваше да го направя по-отпред, не съм сигурен. Трябваше да бъде по-голяма седалката. Чакай малко. Така ще бъде. Това долу ще се вижда ли? Аз се вижда. Не, ужас! Така. Добре. Речем ето до тук. Така. Опаля. Доста голяма стана тази формула. Оле-ле. Това няма ли как да мине зад него? Не, няма как, добре. Тук долу го оставям. And I... Don't care. За вулан, какво да му добавя за вулан? Нещо кръгло, то няма кръгло. Ясно, това в момента търся. То няма кръгло. Левър?
И... Монстре, помогни ми, моля ти се. Ма, нали знаеш, че аз си правя колата, бе, брат? Трябваше да правим една. Чакай са. За една късно вече, за една. Да, усетих. Така. Така. Оля. Тук отзад ще му бъде гумата. Ау, ужас. Дали няма направих твърде, на твърде грешно място? А, разбира се, единственото, което мога да ползвам, не го дават. Гумите не знам дали ги сложих на правилно място. Стой. Трябва ми айтем фрейм. Нямаме време. Така. Опа. Опа. Така. Откъде на къде се гледа, бе? Нямам идея. Къде гледаш? Добре, ето я моята. Майко мила. Ами, твоята май прича малко повече на формула, не знам. А, още една формула. Интересна много работа. Да. Ама човек. Да им по двойки строим. Това пък е още по-малко. Ау, добре. Да е формулозила. Еба ти бричката. Ега ти бричката, брат. На това не му се знае кое е предница, кое е задница. Това е като влакче, бе, човек. Нали? А, виж, я дух главичка в протокол. А! Как са взели моята? Ау, лак. Убиване на компютри. Нашето. Много са ти широки гумите. И отпред е супер отзад. Какво да направя? Не знам да правя формули. Монстър трък. Само дето окачването му липсва и гумите са във въздуха. Е, това дървенето трябва май да е окачването. Някаква симулация на окачване. Да, да, прекрасно дървено окачване. Ще оцелее да знаеш какво пише. Кой написал? SpongeBob. Кълба. О, да, майко. Аз ми бамик. Legend. Ай, Мани ще вземе да спечели. А, не, това трябва да го спечелим. Не ме интересува. Да, нашите наистина са най-добри. И са излиза. Чакай, чакай да не говорим предварително. А няма право да печели, това е просто нашибано. Четвърти? Четвърти? Кой е първи? SpongeBob спечели. Не, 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 не. Извинявай. Не ме интересува. Това за мен си е лична победа, нито една от колите не беше по-добра от нашите. Съгласен. Патрик. Ау, той е грозен Патрик. Пират. Пирати. Джак Спароу. Карибски пирати. О, майка ти. Добре, чакай са. Имам идея, имам идея. Правиме те файтери, до него правим Дарт Вейдър. Какво се падна, бе? Спейсшип? Направи, правим Дарт Вейдър и те файтер. Те файтера, напиши те файтер в... О, аз ще правя Дарт Вейдър. Добре, аз правя те файтер. Не, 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 само Дарт Вейдър ще направим. Много е труден. Ако искам да го направя хубаво. Аз му правя лазер диамет. Пиксел арт ли? Пиксел арт е много ясно. Добре, сиво... Даже може да му го направя по-малък. Бяло за очите. Да му направя... Ето, до тук ще му го направя меча. Меча ти ще го правиш, нали? Да, той е най-лесния. Окей. Използваме стъкло. Топа стъкло, а, дава ни. Като за светлина. Така. Ръката му до тук някъде. Тук да му е това, дето му стърчи на металото ли, не знам. Така. Аме. Ето така се ориентирам как. Стой, бе. Чай да сложи малко осветяване. Поне. Дай, ти му почи главата. И го единия крак. Само се надявам да не построят някакъв извънземен кораб, че... Нащо няма нищо общо с извънземен кораб. Печели... Да, ма Дарт Вейдър винаги печели. Губи, освен ако не по комиксите, what the fuck. Така ли? Защото сега се замисля, всичко губи. Значи ние правим загубеняк. Ужас. Е, комиксите па се бори за най-силния човек след Сириус.
ма в комикс. Тук някъде трябва да му е на металото. Чакай, ето от тази част по-скоро. Така. Имам идея за заглавието, направихме загубеняк. Страхотна идея направо. Харесва ми. Али, как върви главата? И прецени ти. Чакай. Направих на металото. Е, екстре бе! Добре ги съчетаваме. Опа. Сега тук не можехме да използваме теракота, нали? Браво. Не можем, нали? Не можем. Демит! Конкрит и конкрит не можем. Еми, ще го правим само с два вида вълна, за жалост. Че нямаме друго на разположение. Монстри, какви са тия звуци, бе? Звуци? А, добре, вече ги няма. Нарича се булевард. Супер, ще му направя кучешка устичка. Той, нали, с така. Говоря за звука, бе. А, не. Чакай, не барай, бе, тъм почна да го бара. Търпе от тука. Какво направи ти, бе? Е, така ще бъде. Кучешка устичка му направих. А, добре, не знаеш какво да устичка. Само, че това тука няма да го сливаме. Така ще го направя малко по-разнообразно. Дали феновете на Star Wars ще се саднат, като го видят това? Не знам, надявам се не. Това е някакъв клан да му измисли. Металото му не е равно, ще го смъкне едно блокче две надолу. Чай, аз ще му направя някакъв клан е тука. Така. Който клан даже може да го направи изпъкнал. Чакай. Така. И да речем това цялото да бъде бяло. Скоро сиво. Така. Опа. Добре, тук му запълни го чета. Чакай малко. Искаш ли да го... Не, няма да го чета, бял. Чакай, имам идея. Плана как му е? А? Или цветовете са неправилни? Ама... Че да му очертая краката и тия неща. Тук ще му направя една свита ръка. Седно. Ако изобщо... Може да се нарече такова. Така. Я да видим. Прилича ли на свита ръка? Това стана супер готино. Прилича ли на свита ръка? Чакай. Прилича на всичко останало. Нали? Чакай малко. Имам време да го оправя. Така. По-скоро. Да, горе-долу мяза на свита ръка. А тоя крак може малко да му го оголемя, че нещо му е много малък в сравнение с другия. Точно това ще я да кажа. Така до края го изпълни, чакай не. Така, тук пак в петата да му добавим бяло. Може и тук на боца. Не, да ме кефи. Това всъщност се получи, аз съм чаян против, като го видях, в смисъл. Как го направи? Нямам идея, брат. Добре стана. Малко ми прилича, както ти казах, на сон ми прилича в устата с тая уста, дето му направих. Ма то устата му е като солница. Това всъщност ми прилича на нещо друго обаче. Ама то е това нещо друго, аз репортвам. Космически кораб над земята! И краде крава! Това е топ! Това учица паяк. Това е идея. Определено хората са си вкарали въображението. Да, ние си вкарахме Дарт Вейдера на място за космически кораби. Той е цял космически кораб Дарт Вейдер, я го погледни. Абе, краката са му малко тластички за главата, според мен. Така, виждам Good, виждам Epic, Spaceship. Знаех си, че ще го каже някой. Еми, това е цял Spaceship, какво искаш? Но, за Дарт Вейдер. Репорт. Не, защо? Ще отмяза на това нещо да не се... Абе, не мяза, бе! Ето това вече можеш да го репортнеш. Удри! Той е за пълен бан. Виж пилотаж на членове. Това се сещам какво е. Трети! Ей, нищо. Това си заслужава горе да го победа. Чакай. Идейно е. Как имаме? 37 точки. Това е буквално най...
бедното гласуване, на което сме участвали. Обикновено под 50 точки не съм участвал. Но... Еми нищо, че си. 37 точки. Това е беднотия. Немотия направо. Може би всичко отишло за първото. Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, в коментарите може да напишете мнение за нашите две постройки. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.